И здравейте хора, аз съм Велизар и много извинете, че от толкова много време не е имало клип. Качих едно кратко клипче с това с шишето. И днес съм ви подготвил и испански склад билдер. Значи не съм сигурен колко е, мисля, че 650к или около 550. Абе, пиша 650к, не знам точно колко, или 700. Ще видим, нека започваме. На вратата имаме Роберто Тимов да си, значи най-добрият вратар 55к, може да си изберете и вие друг, но виждате 87 дайвинг, 76 хендлинг, 73 кикинг, 90 рефлекс, 85 постинг, значи добър вратар е. Дехея може би по-добър, но аз гледам да има и цветно в отбор. Така, първият централен защитник Жерар Пике. Избирам по оверал 55к, просто не ми се търсеше по-ефтин, значи мога да го намеря за 30. Статовете му, знаете, 86 дефендинг, много добър централен защитник. До него съм поставил едно доста интересно решение, именно Шавиер Мартинес. 40к дига се, именно заради това. Много 90 дефендинг е дигнат, 77 пасинг, 85 психика, по-добра карта от тази на Пике. Отдясно много интересен информ, а именно Марио Гаспар. Този информ мисля, че от FIFA 15, още е стария сезон. 60 000 съм го взел, може да поставяте, ако имате пари, някой друг, може и Хуан Франтино да си, на който аз имам, но е много скъп. 82 пейс, 67 шутинг, 75 пасинг, 76 дриблинг, 84 дефендинг, 83 психика. Много добра карта, един жълт картон има. Извинете, това беше странен, питаше ме. Отляво съм поставил Жорди Алба. 55к и него не съм го търсил ефтин, много добре. 92 пейс, пасинг и шутинга не е много добре, но дриблинг 81, 80, дефендинг и 76 психика. Имам го и на зелена карта, но той е зелената карта колко половината отбор. Така, тройката в средата е много интересна, виждате. Бруно първият играч, който съм взел за 120к. Значи това е възможно най-добрият. 82 шутинг, 88 пасинг, 84 дриблинг, 85 дефендинг, 86 психика. Уникална карта. Уникална карта, просто само пейсът прецаква всичко, дори фитнес има. До него е Бенат. Уникален Бенат, само за 85к съм го взел, може да го снайпите за по-ефтино. Виждате 72 пейс, 82 шутинг, 88 пасинг, 82 дриблинг, 72 дефендинг и 80 психика. Вие си избирате между другите, опа, аз издадох, нищо. Така, до него виждаме Фабрегас за 50к, може да намерите някой по-ефтин, но аз съм избрал Фабрегас именно най-вече заради пасинга и дриблинга, който той притежава. 90 пасинг, 81 дриблинг и 78 шутинг, което изобщо не е зле. Така, отдясно имаме зелена карта. Доста си ще се зачуете защо е зелена карта. Значи може да си изберете много карти, но аз съм избрал Лукас Васкес, защото Реал Мадрид много ме кефи. За 101к съм го взел. 100к, защото много ме кефи, между другото. Много ме кефи Лукас Васкес, но не е дигнат и ако го дигате, мисля, че се дига до 87 или нещо от сорта. Отляво имаме Давид Силва, просто страхотен Давид Силва, 76 пей, 77 шутинг, 86 пасинг, 89 дрибъл просто има, забележете. Аз съм от 13 номер, то пиче от една година вече повече, пакнат ли там, какво е купен. И на върхът на атаката не кой друг, Диего Коста. Значи не много добър сезон за Диего Коста, но виждате, 272 игри си изиграл с него, аз не съм играл с него, виждате, трети онър съм, яко е цъкано с него, но вижте сайтовете 82 пейс, 83 шутинг, 79 дриблинг, 40 дефендинг, 88 психика. Значи психиката му е гигантска, просто и шут има. Това беше от този склад билдер.
Благодаря, че гледахте и се абонирайте, ако искате да има. Харесайте и напишете като коментар дали искате giveaway и разбира се, се абонирайте. До следващия път!